Така, включвам. Тук нещо светка и прави. Обаче тук за сега не трябва. Значи натискам старт. Никой. Натискам стоп. Нищо не става. Enter. Дата. Нищо. Тук нещо става. Enter. Старт. Дата. Нищо сменям от тук. Обаче кое какво става? Така че включим дата. Enter. Enter. Старт. Не, няма никой. Така. Стоп. Тук сега много неща пише, обаче кое какво? Enter. Старт пак не трябва. Дисплей. Какво? Enter. Старт. Не. Трябвах да не изгоря нещо, както виждаш, не трябва. Тук съм го вързал, както си трябва. Значи, това беше входящото, където идва от прекъсвача. И тук е V1 там и какво беше? Ю. Тук потенциометър, че тук си го оставя така настрани, да не пречи. Това е. Гъса. А като го изгаса и то гледа пък още посветва. Малко седи. Сега се чу, че нещо изключи. И сега угасни.